Повече за дейностите и за резултатите от проекта ще разкажа госпожа Ефремова. Благодаря. Добре дошли на всички. И така през 2014 година ние подадохме едно предложение проектно към американска организация IFL. Това проектно предложение беше сред 270 подадени проектни предложения от цял свят, като се финансираха само 10. Едно от тези 10 беше на нашата библиотека. И като всяко начало, като всяко нещо си има начало и край. Днес ние финализираме този проект. Разбира се, финала на всеки един проект е повод да си дадем равносметка доколко ние сме били успешни, доколко сме постигнали нашите цели, дали е имало подходящото въздействие и ефект върху общността, това, което ние сме имали като идея. Част от отговорите на тези въпроси ще ви дам веднага и това е едно мнение на нашия потребител, професор Иван Вайчев, който казва: отлично за идеята. Русненската библиотека е институт. Тя не е само хранилище на книга и читална, но на тези, които я схващат и третират като такава. Русненската библиотека е и трябва да бъде храм на знанието. Тъкмо за това инициативата ви е удачна и аз като ценител и създател на книги и знания напълно я одобрявам и още един път ви поздравявам. Искам и още нещо да споделя. Става въпрос за родител на дете, което е участник в обученията. Този родител му се е наложило да ползва обновения филиал на Unicredit Bulban, който е обновен не само като вътрешен дизайн, но и цяло обновен технологично. Разбира се, там винаги има човек, който да посрещне потребителите, но тъй като е имало повече в момента, той бил с дъщеричката си, която е трети клас, и изненадата и очупването му е, че тя е знаела абсолютно всичко, що се отнася до по какъв начин може да се ползва този банков офис. И благодарение всъщност на нея успява изключително бързо да се справи с новите технологии. Благодарение на нея е успял да се справи и с услугите, които предлага банката. Затова той така ни е изключително благодарен, бил е и много изненадан. Така че част от отговорите на тези въпроси всъщност се крият в обратната връзка на хората, които са ползвали услугите на библиотеката и това, което е предлагал проект. Набързо само ще припомня коя е организацията IFL. Тази организация е създадена 1999 година. Това е американска неправителствена организация и програмата ТРИП подпомага обществените библиотеки, въвеждането на иновационни продукти и услуги в тези библиотеки. Разбира се, нямаше да постигнем тези резултати и това въздействие, ако не бяха партньорите. И отново ще ги спомена. Това бяха Unicredit Bulban, Networks България и Фондация Бистра и Галина. И искам само нещо така много набързо да споделя. Когато разговаряхме с господин Максимов, управител на Networks, при него имаше
представител на една друга финансова организация. Чувайки за какво става въпрос, той изключително много се изненада, че една библиотека може да се включи в неформалното образование на деца и младежи до 24 години, що се отнася до техните финансови умения. Благодаря на всички партньори, че ни предоставиха тази възможност да осъществиме този проект, че ни имаха това доверие, че можем да го направим. Разбира се, благодаря и на организация EFO, която финансира проекта. Най-много благодаря на целия екип на проекта, на целия екип на библиотеката, защото без тяхната самоотверженост и техният труд днес нямаше да можем да се срещнем. И така предлагам от тук нататък нашите колеги да представят по-нататък обученията и с какво точно сме се занимавали в проекта.